Петко и Булсата два пъти на Войново източиха един и същ тир. Продадоха нафтата и дигнаха голям пир. Мина седмица, минаха две, а Николай пак му се искаше да краде. Запали ладата и прателя си Петко взе. Въртяха те по Войново с кола без номера, но за трети път те не намериха тира. Петко ядосано заявил, тоя тир да не се е изпарил. Само два пъти съм го точил, собственика му явно добре го е скрил. На булеварда тракторист трактора си беше спрял. Минаха Петко и Николай Булсата, а на сутринта трактора без нафта беше останал. На другата вечер провериха трактора дали е налят, искали са да го източат пак. Доенчък и папа, това през нощта, Петко и Николай под камион лежат. Смело пълнят туби, нафтата му не пестят. На сутринта по асфалта имаше голямо черно петно. Личеше си, че не е действано професионално. На 300 метра от къщата на Николай усъмна камион, източен с пробит резервоар и петно от нафта по земята. Какво е ставало е ясно, защото такива следи оставяха само Петко и Николай Булсата. На Булсата ладата към Травна караха без номера, ступи и мъркучи. Спраха ги куки и разбраха, че тая банда нафта смучи. Признаха си в полицията без бой, че са източили нафта без брой. Вече ги знаеха, трябваше да спрат. Присъдиха ги щетите да възстановят. Имаха да дават 20% от щетите, по-точно 650 лева да платят. Петко и Булсата са най-слабите крадци в областта. Каквото откраднеха, отиваха в ареста.